моето мнение и ти го казах като на приятел. Според мен този човек сега тук напрека може да го попълни това електронно, но вътре в морето не. На това обслужвате, ние да трябва да няма никакъв проблем. Да. Е, тук сега мога го попълни електронно, но вътре в морето не. Моето предложение е тук да се попълва и така и повече. И вълка, да, и вкъщи можеш. И капитан, виждаме. Да, неприятно ми беше. И на мене. Благодаря ви. Извинете, че бях на такъв екипаж малко. Няма нищо. Малко хватиш, ама. Малко хваташ. Помоля ни Николай Богов малко след минути да се видим, за да бъдем. И той лично впечатление. Довиждане. Само да се заръча. Да, и моята е долу. Тази черната на кого не знам. Моята е долу с лапка. Точка към 190 кг там, иди долу. Аз отдавна съм. Той е агенцията, той е налага. Аз затова се обръщам към него, не към системата. И мен ли точно ще снимаш? Чакай.